Приятели и добре дошли в Пернати БГ. Вече сме 6000 и по случай това огромно за нас събитие, решихме да направим нова поредица, която мислим, че ще ви е доста полезна. В социалните мрежи получаваме множество въпроси относно папагалите. Именно за това в тази поредица от кратки видеа ще отговаряме на най-често задаваните от вас въпроси. Въпросът "Папагалът ми крещи сутрин и ме събужда. Какво да правя?" оглавява нашата поредица. Повечето папагали крещят сутрин, защото по този начин приветстват изгрева на слънцето. Част от съветите в интернет пространството включват така нареченото поздравяване на вашето папагалче. Какво ще рече това? Сутрин, когато започне да крещи папагалчето, стопанинът му отива до него и започва да му говори спокойно и да го занимава с нещо, т.е. да му отвлича вниманието. Част от опитните стопани съветват да осигурите на пернатия си домашен любимец 12 часа сън в денонощие, с което вероятността папагалчето ви да се активизира сутрин спада с около 80-90%. Останалото е да му обръщате внимание, което е част от рутината. Ако пък и това не помогне и папагалчето ви продължава сутрин да ви събужда най-нагло, покрийте клетката с нещо и сутрин премахвайте завесата, с която сте покрили кафеза. Това със сигурност действа безотказно. Понякога папагалчето просто иска внимание и за това ви търси. Отидете до него, извадете го от кафеза и прекарайте време с него. Награждавайте го често и общувайте. Прекарвайте времето с него пълноценно. Да отучиш папагал да крещи звучи трудно и почти невъзможно, но с много усилия, внимание и добра комуникация с домашния любимец, това далеч не е непосилна задача. Ако видеа от този тип са полезни и интересни за вас, не забравяйте да се абонирате за канала с камбанка, за да не пропускате и новите видеа от поредицата, които ще включват много полезни съвети за отглеждането на папагалите. Ако си имате корелка и искате да носите цветовете й навсякъде с вас, то можете да си поръчате от нашите ръчно изработени с естествени камъни гривни с окраската на вашия домашен любимец. Това може да го направите на страницата във Facebook Пернати БГ или пък на страницата на Кариса, линк към които ще има долу в описанието. Благодарим ви, че отново бяхте с Пернати БГ. Чао и до нови срещи!